Здравейте, дами и господа, Симитли! Ще се повозим малко. Днес дай съм обърнали гумата ви. Да е по-добре. Пата вече и той. Да се мъчат. Ако нещо, ако има някой недоволен, нещо, ото си го търсете по пътя, да там да си го сгънете малко. Дебай новата гума, гледай как драпа. Гледаме старата. Стара запазена гума. Дебай дърво. Янче, Янче! Аз да ти разчистя, бе. Давай, давай, давай смело.
Чакай, чакай. Мъчи се тогава. Помислиш, че ми се смееш? Да, смея ти се. Много малко. Добре, бе, това. Давай, смел! Половин час сме тук още. Да помагам? А, не! Ма ти да помагам? Вот на помощ съм, ако искаш да помагам. Кажи здрасти! Къде съм те довел тук, се мъчиш? Матвеци, кажи за бутушите, дали държат? Държат, да ходя много държат. Много още ми трябва да стъпни, за да се качи много хора. Още малко. Тегло е. Ага, сега. Добре, поне знам, че е с скали.
гумата. Че аз снимам, не мога да разправям с това. Дай! Няма да я видите. Абе, целият учим. Нека дърни пи най-крас. Добре си ме научил да ева. Учете какво се научи с това чак. А, да, бе, си типа. Чек, това се качва фана. Стой. Няма, то само сте пегли. Да. Аз Тук тук, да се докосваш до аз моя мотор. тук ако бях, че ще съм по гърбия. И по машина. Браво, бе. А, къде се качи, а? Нещо за тега, бе. Много земя, Ако не ме вземе, видели как ще се кача? Тя ще се качи. Стига. Мотор разгара. Горе. Къл. Къде си се качил там гора, базенци? Гоше, днеска трети от класирането. Добре. Това е добре. Аз чисти джинго, после ти. О, май. Добре. Предницата пази, предницата. Коловете да не драскаш по скалата. И ще до. А, тая гума тук не знам. Скорост, без газ. Само напри пърр. Не знам. Направо чист късмет да ти кажа. Покрите да Боже, пак те погали по главето и те дръпна нагоре, за раничката. Браво Гошка, води сърце. Дай пак, Гоше. Нема, първи път късмет стига толкова. Показах ви откъде е дирата, вече е вашият. Браво, Ники!